Камерата на представителите в Съединените щати гласува законопроект, който призовава за санкции срещу Китай заради третирането от Пекин на мюсюлманите в региона Синдзян. Законодателството беше одобрено от Сената по-рано този месец и сега ще бъде предадено на президента Доналд Тръмп да го подпише в закона. Ако Тръмп реши да го подпише, той ще има 180 дни, за да състави списък на китайските служители, които трябва да бъдат санкционирани поради участието им в нарушения на правата на човека. Потребителите в интернет не възприемат политиката, водена от САЩ, и иронично питат кой ще наложи санкции на САЩ, например, за предложеното на геноцид през последните 200 години индианско население на територията на Северна Америка, което силно е намаляло и към днешна дата живее в така наречените резервати. А от телевизия Алфа просто ще попитаме. Кой ще наложи санкции на САЩ за това, че са разпалвали войни по цялото земно кълбо?